Hi, Tassen, who is this? I'm Dennis. Oh. Awesome, Mario. Awesome, Biden. Cool. И да, ние ще почнем още едно оцеляване. Да, няма смисъл да кажем, че още не. Марио, а то бил. Тук не е PvP. Тук не мога стреп. Баги. Аз мисля да почна... Преместете честовете тук, аз ще почна къщата. Окей, ще взема всички тези неща, които мога, не? Да, ще само това. Нали ще направи? Къде е аз тях? Марио, вземи и премествай ти с нас, стига си за пробюна. Лизо, престани да взимаш, пази си. Аз ще взема само. Аз ми издете, че ще е добре. Това железо е мога и лъка. Аспа, грешните неща служат. Значи, Марио, ти искаш да си криеш нещата и не искаш да сложиш, това не значи, че ние не искаме да сложиш. Марио, значи ще махна от резиденцията, ако таковаш. Ако си криеш нещата. Значи, коя дума променяш? Вместо true слагаш false. Да. Ел, но нямаме из... Уйза, пиши на тия от сервера да кажат хай на YouTube. Те всичките писаха долу хай, като им казах да... Някакъв даже писах хол. Кой за съндъка? Кой за другия съндък? Добре сега, едно, две, три. Добре така. Негове е у мен. То ми праща тъпа, няма да приема. Искам да го... Виж, един бедин писах и като му казах да каже хай на YouTube. Глей, глей, почва да пишат. Да бе. Е, какъв бе бога с мен, нека. Къде е печката? Виж, хора, знаете ли, че нямаме такова бяло дърво? Имаме само 4 стака. Е, то е много малко. Те видите малко само да видя къде се хранят такава задача. Некой да направи още съндъци. Не, ме кърпофи, мърпови... Ей! Аз съм направил един съндък, който... В него ще слагаме само храната. Да, един малък. Какъв малък? Проблем. Уиза, виж сега това. Виж сега чата, всички изпонописаха хай. Да, коя да? Да, приятел. А, моля ли само едно нещо да не пипат? Ли? Що искам да направя едно нещо? Това бе, Денис? Не знам, аз му приех тъпа, ама ние имаме резиденцията, така че не мога да ни земни. И не може да се биеме извън и резиденцията. Да, не може да се биеме. Някой да има кофа слава? Марио, ние нямаме две желязо, па ти не искаш кофа слава. Ама имаме едно желязо. Еба, там се мести, не мога да й пишем здрасти. Къде отиде? Его тук горе. А, чакай, някак ще кажи да си. Как се пише? Ей, там те в тази дупка ще почнем да копаме железо. Марио, имаш ли кия? Да, камен. Бе? Не, ама не е те. Ти с кой си писа, знаеш ли? Ами аз си писах с едно момиче тук от сервера, но това не е тя. Ако направиш врата, ще е добре, ние сме като в капан. Айде да е твоя врата, искате ли? Почакай малко, дай да вземем нова, оная готината врата, къде я сложих на дървото. Трябваше е двойна. Чакайте бе, аз съм направил 11, трябва да е тройна един слух. Чакайте, трябва да... Ай, намеме, 7, 8, 9, 10, 11. Да, е тук трябва да се падне вратата. Е, така трябва да ти е вратата.
Ето тук ще има прозорец. Чакай, аз писах чини. Окей. Сега ще ти кажа как се пише. Чакай. Ботле... Б-О-Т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 
Искам още такова оранжево друго. Бегите ми донесете. Денко. Чакай, бе, това да, това, което тук що чухте, беше малки ми брат. Ей, кой ще ми по минуто? Опарям, ти се стане. Абе, ден, да заволи те. Да, бе, бай, Денко, трему. Бай, Денко. Уизо, какво правиш? Снимаме клип, що? Да, бе, то така ме лъжите вие. Ами не те лъжаме. Ако искаш, идвай. Ама не, ама ръчите. Деца под 12. Е, я по-ше дом. Вие направо може да напишете от типа, че аз съм дошъл по-късно. Да, долу. Чето съм отишъл да ядем. Ще има... А в момента снимаме клип. Честито, Марио. Клипа в момента е пусто. Ещо много ще ми кажеш. Ще има ли линк към моя канал, Луиза? Имаш канал, я се абонирай. Няма да се абонирам. Значи не съм ти правил. О, не, Стиване, не дей така. Приятел съм ти. И всеки път кога... Не, бе, не бегай, бе, дай, чекай, бе, ма умей. И ако не се абонираш всеки път кога дойде моя клас, ще те бием. Ей, Добре, се абонирам, Стиване. Измъчвай се. Дърво. Какво? Вземи долу дървото! Взех го. Уизо откачи. Сега намерихме някъде тук. Уизо, какво откачи пъти, бе? Денка, вземи долу. Направих ти стак и още... Ищи му стак, ле, майка. Аз му дадох два стака вече. Тика, вие като сте малумни, не можете да видите, че в честове има... Анточен? Денис. Какво бе? Ето ти още оранжево. Дай. А, Мизо, как се справя бай... Как се справя бай Денко? Абе, Аре, дай го. Абе. Мръдни се сега, Мизо. Добре, мале Денко, презори се. Чакай, къде е това такова, бе? Това ми миче. Но, за какво го писа? Бай, Денко, де okay. Мани са от тук, молим ти се. Кой служи до песен тук, веднага ми кажа. Уиза. А, сам мъж ви кажа. Абе, тебе не питам. Ви кажа, ей, знаете, сам мъж ви кажа. Не давайте кофа слава на Уиза. Що? А, да, ясно. Уеже, аз съм не използвам лавата за лош. А на плота? Ей, какво? Само веднъж ще запали, хайде, са голяма работа. Е, не, ма ти си. Изгубихме всички неща. Де тази батле, не знам си какво. Хайде, да, ще добавиш ли в резиденция? Окей, сега идем от Ким да ям. Ова. А? Кажи да дойде тука. Идва. Избутайте с вода. Готово, аз я прибавих. Аз я прибавих. Уизо. А ти вече играш ли Blood and Glory? Денис, ви имаме вече такова малко. Микрофонът ти пише и се прецака. Въпреки, че в този клип гледаме само как Денис стори къщата. Денис, колко време са ми се заминали? Ами... Почти 10... Абе... Какви 10? 5 минути... А, 15 минути да, са се заминали. Да, писачи има скайпа, ма... Е, Денис, много във остава, бе. Е, има... Ама, що му ти я пахаеш? И една дълка ще стане. Аз там няма как да не стане хубаво. Ами, значи това момиче ще участва в клиповете. Не само аз. Да, значи
ще сте три момичета някъде. Ами, онова, ако защото влезе. Значи, това момиче може и да не говори. А. И сега ще ти кажа, че снимаме. Я чай, сега ще пиша на такова. Не, и се ето, на 8 момичета. Уй, да гледай си в чата. Кажете хи на майката. Естествено, че тя че си. Кой е то ЦСКА мега вип? Професионалист. Кажете хи на майката. Злато. Това вече има 4 злато. Лос. Златото за какво мога да го използваме? За украс. Ами си, какво направиш с тълбата, бе? Ма, не имах мисля да ги не слава, бе. А знаете ли, че аз имам домосет? Ама няма да го дам, защото съм скрънзал. Не, поне си го призна. Мале, какъв ти бе? Какъв си ти бе? Какъв бе? Какъв бе? Ай, ще ти погледам. О, подмахнем. Какво и даде Уизард? Але, аз не знам как се пише. Добре, тъпа, а? Как се пише, бе, Денис? Макс Донал? Да, бе, Макс Донал. Ами ти, колко време вече играем тук? Чай само да намеря тук, къде е. Значи, аз нещо бе. Ааа, даже за забрание. Дами господа, професионалист на Майнкрафт. Човек, вижте бе, какъв съм хубав. Абе не ти бе! Абе знам, че не съм аз бе, знам, че говориш за май... А, за той или за тя ли? За нея? Да, викам какъв професионалист с тази кожа на броня. Да бе, нали? Байденко бил! Байденко много смешен. Знаете, че около... колко време остава, Денис? Ами няма да ложи да привършваш клипа, защото е късно вече. Няма преми! Еми добре, значи имаме резиденция. Станете до нея и... няма значение. Да, станете до нея. Не, чакай, тя ходи. Чакай, запи. Чакай, аз ще пуша. Застани да кажеш бай на YouTube. Гледайте долу. Коментарите на това. Дебе, дебе, помогне? Ще права. А? Не щех те турата врата, бе. Помогаме, не помагаме, ей хора, да си помагаме всички. Без на Байденко. Байденко, ако го нападне зомби, няма му помагаме, нали? Добре, да. Може да извади това, нали знаете, на брахмата му... на ръждясалата на брахмата му. Луизо, но за това няма никой, ти се абонира на това. Ти само обиждаш и се мисли за голямата работа. Ме аз това направих да изложи от този Мерцедес сам. А така, Луизо. Само се прави. Това скайпа си, а мой искам, а какво си искам. И добре бе, никой не те спира, слушай. Поне съм рен от тебе, а турнем някакво тапанар. Едно време се това е всичко за края на клипа. Байденко доста си е доса. И... така, ама той ще после да направи, че слага брък ми. Чакай да направя поне и покрива, но това да е. Абе няма какво да правиш покрива, това мисля за всичко в този клип. Ще се видим следващия път, дано да ви е харесал. Ако ви хареса, натиснете
харесвам или лайк, както искате. Ох, паднак заради вас, за да. Забравяйте, зависи ако искате. И мисля, това е всичко за сега и до скоро. И забравяйте да не се абонирате, да се абонирате. Това беше. Не, предполагам, че всички ще кажат бай, Марио. Бай. Бай. Чакмен. Чакайте, чакайте малко. И аз не знам дали тя е в пал. Денисе, ти можеш ли да направиш по-кавива като тия вече? Уйде си чата. Уйде, Денис, гледай да не паднеш. Няма спойни. Автоматно. Кажете бай, не би. Денис, бай, би, мой също е бе, човек. Добре, кажете, просто сега ще напишеш, кажете пп. Няма значение. Това мисля да е край на кръжба. Следващия епизод се надяваме момичето да е с нас. Да, да говори с нас, да. Нали, защото... Нямам мисля идея откъде е. Да. Е, аз после ще я питам. Е, ми, да, да, може би другия... Това е всичко от нас. Може би другият епизод ще имаме покрив поне. Ако майстора реши да го направи. Ма ти ако ти му помогнеш, няма да излеем. Добре. Той не казва с какво, бе. Добре, май, мисля да приключваме клипа. Добре, чао от мен. Чао от Луиза. От Марио ще се види. Марио няма да го видите в следващия клип, тъй като ще карам от мина до бам на Марио. Ей! Какво съм ти направила? Ще казваме, че ни огрива къщата. Да, ще кажем, че ни си ни огрива къщата и трябваше да се правим много. Добре, това беше всичко от нас. Довиждане от мен и до скоро!